Хоризонт. Нощен хоризонт. С песни от Пиринския край ще приветстваме новия ден, в който ще ни гостуват Соня Чакърова и Димитър Аргиров. След 5-годишна съвместна работа, многобройни концерти и записи, двамата издадоха албум «Душа гори, песен пее». Голяма част от песните, включени в него, са от репертуара на бащата на Димитър, известния наш народен певец Илия Аргиров. Аранжиментите са новия. Почитателите на дуето от сърце, както наричат двамата ни гости, ще чуят и две авторски песни на Соня Чакърова. Соня Чакърова е родена в Монтана, започва да се занимава с музика още когато е 5 годишна. Завършва средно образование в паралелка с профил народно пеене. Впоследствие се дипломира в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив с магистърска степен по специалност дирижиране на народни състави. Още докато е студентка първи курс, е приета като артист-хорист професионалния фолклорен ансамбъл Тракия. Дълги години работи като организатор и водещ на програми и фолклорни продукции в телевизия СКАТ. Продължава и творческата й кариера. Тя пее в хор Ваня Монева и с тази формация гастролира в България и в чужбина – Австрия, Италия, Индия, Китай, Япония. От 2020 е диригент на хора на ансамбъл Шевица в София. Автор е на песни и стихотворения. Димитър Аргиров е певец, продуцент и композитор. От дете се занимава с музика и пеене. Развива таланта си многопосочно и успешно съчетава изпълненията на български народни песни и рок-музика. От 1987 до 1990 е първият вокал на група Епизод, с която обикаля цялата страна и която за времето си е една от най-известните рок-групи в България. През септември 1990 той емигрира в Холандия, впоследствие в Италия, като не спира да се занимава с музика, хард-рок и автентичен български фолклор. В края на 2013, след 23 години емиграция, се завръща за постоянно в България. Освен че албумът «Душа гори, песен пее» ще звучи за пръв път в ефир, ще чуем и една песен, наречена «Змейова тайна». През месеците на пандемия певецът Димитър Аргиров и Соня Чакърова записаха тази песен в различен за тях стил – фолк-метал. Това е всъщност първия сингъл на група «Горяни». Освен двамата ни гости, ще разберете и кои са другите участници в нея. В това предаване също. Що е то гравитационна леща? Какво съдържа една новоиздадена книга за Перперикон и кой от големите ни поети днес чества 80 годишен юбилей? А днес е Андреев ден, честит празник на имениците, сред тях и нашия звукорежисьор Андрей Манукян, честито, жив и здрав да си. Музикален редактор в това издание Русица Каводжиева, аз съм Кармен Манукян. Спокойна нощ и приятно слушане. С тази песен посрещаме двамата ни гости в студиото, Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Добре дошли! Здравейте, благодарим. Здравейте, за поканата. Добре завали. Тази песен в чие изпълнение? Ами това беше баща ми Илия Аргиров с ансамбъл Пирин. Много позната песен. Тази песен е включена и в първия ви съвместен албум «Душа гори, песен пее». Ами да, същата песен, само че с друг аранжимент. Аранжимента е наш там, нали? Наш, така? Да. Да. А защо се налага, аз умишлено казах и това, прочетох и в началото при откриването на предаването, за новите аранжименти. Това някакъв вид осъвременяване ли е? Какво е, да се отговори на вкуса или търсенията, или какво ли, що ли? Не, според мен по-скоро всеки изпълнител иска да има свой облик. И особено когато едни песни са популярни с гласа на такъв известен изпълнител като Илия Аргиров, неминуемо е и музиката към тях да е позната. И предполагам, че честно казано не сме говорили въобще по този повод, защо да са нови аранжиментите. Отделно, нали, вече говорим и за авторските права, които така или иначе няма как да използваме. Но да, по-скоро искаше ни се да имаме наш облик. Песните, които сме записали, да звучат
така по наш начин. Да. А какъв? Да. Просто като започне самата песен, самата интродукция, хората да очакват после да чуят нашите гласове. И с какво според вас двамата сте разпознаваеми? Какъв е вашият облик? Ами, това, което аз виждам, това, което, нали, от самото начало забелязахме и двамата, че ние като дует звучиме по един много такъв естествен начин. Гласовете ни си пасват много добре и се сливат един с друг. В смисъл, няма как да го обясня. То се чува... Има една мекота, според мен, и една ненатрапчивост. Сега се замислям, не бях се замислила за това до сега. И мисля, че това се харесва на хората и може би това ни отличава. Не се надпяваме един друг. Ние не търсиме някакво супер модерно, съвременно звучене, нали, както правят повечето изпълнители. Все пак се стремим да звучим колкото се може по-автентично, нали, с инструменти, които са присъщи преди всичко на народната музика. Ние, преди да продължим разговора, да чуем, може би, тази песен, за да не се отдалечим прекомерно от тази, която звуча в изпълнение на Илия Аргиров, и след това да поговорим пак. Добре. Песен от първия съвместен албум на Соня Чакърова и Димитър Аргиров «Душа гори, песен пее». 5 години вече работите заедно. Как се намерихте? Почти 6.
Да, май наистина вече станаха почти 6. Нас ни събра една друга обичана водеща, Галя Асенова, за едно участие. Даже мисля, че първо тя беше говорила с Митко за участието, после ми се обади и на мен и каза, нека да има повече разнообразие, елате и двамата. Да, ние въобще не се познавахме до този момент. И така се събрахме на репетиция да изрепетираме... Ама само двамата да пеят? Две или три песни. Ами да, двамата бяхме изпълнители, тъй като имаха там танцори състав и те имаха някакви танци. И де факто ние тогава две или три песни направихме общо и самостоятелни имахме. Три песни направихме. И още в процеса на работа така ни направи впечатление, че се сработихме и гласовете ни паснаха, защото има изпълнители, които са прекрасни солови изпълнители, но много трудно могат да се съчетаят в дует или в някаква друга камерна форма. И така после решихме да направим още една-две песни и след това някакво друго участие излезе и то някак си си тръгнаха нещата и си се завъртя колелото. В Бов, мисля, че беше. Да, тогава Бов, говорих с... Дето има гара Бов. Абсолютно, да. С организаторите ми, аз викам, аз ще дойда с една колежка да пееме в дует. Те казаха, добре. И там се подготвихме, направихме цял час програма вече. И мина страхотно концерта и после зачестиха. Още участия. Лека по лека след това направихме първите записи, видеоклипове започнаха и се завъртя колелото. Вече почнахме да обикаляме и страната, по мегданите. По мегданите. Дует от сърце. Кога ви нарекоха така? Спомняте ли си как ви нарекоха? Имаше ли повод някаква? Ами понеже ние и двамата някак не знам защо, в моментите, в които изпълняваме нещо и благодарим на хората, и или той, или аз винаги казваме благодарим от сърце, благодарим от сърце, благодарим от сърце. И в един момент, да, някак си така те и околните започнаха така да ни наричат. И на нас пък ни стана много приятно, защото сме на едно мнение тук, че без сърце не става. Изкуство без сърце някак си е лишено от основната си функция. И така, хареса тук ни това. Искам аз да кажа нещо. Без сърце не става. Това беше любимата реплика на баща ми. Бог да го прости. Той винаги казваше така, нали, пиринската песен без сърце не става. Трябва да ти идва отвътре. И аз лично, когато пея и когато пееме с Соня, ние някакси потъваме в песента, забравяме за всичко, което се случва около нас, само публиката, ние и песента. И просто в такъв момент усещаш как всичко ти минава през сърцето. А когато пеете по мегдани с същите ли красиви носи и пеете, каквито ви гледах в клиповете, в видео? Да. И смятам, че това също много впечатлява хората, защото ние винаги се стремим да сме така, от обувката до моята китка на главата, да сме в така вид, в който би трябвало да сме. Разбира се, не отричаме по-модерния поглед върху така, вида на някои колеги. Даже ние самите имаме такива идеи и работим вече по такива наши, така да се каже, сценични костюми, но в никакъв случай не трябва да се излиза от рамките все пак на фолклора и на красивото и така на естетиката. Този албум Душа гори, песен пее, всъщност за първи път звучи в ефир песни от него, нали така? Да, точно така. Той кога излезе? Ноември месец ли? Той е съвсем нов. Официалната дата е 19 ноември. Охо, на 10 дена. 11 дена. Да, тогава го взехме, всъщност предишния ден го взехме от печатницата. И де-факто на 19-ти пуснахме първите неща, нали, в Facebook страницата. Обявихме, че албумът вече е издаден и имаше хора, които си го поръчаха веднага. Но на радиа не сме го пращали до сега. 15 песни съдържа. Да. Две от които изцяло авторски на Соня Чакърова. Така, и вътре в него има и някои нали, супер популярни песни, като Дегини води млади години, Убавото стойне, варианта на Лиляна Моми от баща ми, тя също е доста известна. Има и една концертна песен, с която завършва албума, която е на живо.
и вече в самия албум ние сме се постарали самите песни да бъдат много разнообразни. Разнообразни, нали, смисъл, любовни, жаловити. Да, да, весели, хороводни, сватбарски. Просто когато човек го пусне да го чуе от начало до край, без да усети, че има някакво повтаряне, да има нещо, което да някак си да се натрупа, като без да идва в повече. Просто самия албум дори може да се слуша и много лежерно, защото той е весел, прелива се от едно настроение в друго. И аз мисля, че и самото име на албума изразява точно това. Душа гори, песен пее. Аз поднасям извинения на слушателите, които редовно са с нас, и вероятно това, което ще кажа, им звучи познато, защото веднъж то звуча в един репортаж на кореспондента ни в Щатите Младен Петков, когато преди известно време, не отдавна беше, в Вашингтон българската общност се събират за поредна година събор. И един от гласовете е една жена българка, която каза следното. Веднъж го повторих, ето сега го казваме, да, за трети път ще се чуе в ефир, но вие не го знаете вероятно. Тя каза така: аз си бях в България през лятото за 2 или 3 седмици и нямаше къде да се хвана едно хоро да изиграя. Трябваше да се върна в Щатите, ето тук да си дойда, за да мога на този събор да дойда и да се хвана, да изпея една песен народна и да изиграя едно хоро. Та да ви питам за публиката тук. За публиката, за изобщо за живота на народната песен в съвремието българско. Смея да твърда, че има едно връщане към народната песен. Преди години, едни така 15-20 години назад във времето, на народната песен беше много назад в приоритетите и въобще в желанието на хората да я използват. Не е много хубава дума, но ще я използвам, за да се веселят. Тогава навлезе една друга музика, която забавляваше и развеселяваше хората до лудост. И, така наречения поп-фолк ли? Да, така наречения поп-фолк, който, разбира се, пак не успяхме да направим това, което успяха други балкански народи покрай нас, но това пък е още по-дълга тема. И тогава народната песен наистина страдаше и народните изпълнители. Но от година на година аз забелязвам, че все повече и млади хора започнаха да се занимават въобще с народна музика, не само с народната песен. И ние, когато сме ходили, аз така по-скоро забелязвам, че хората искат и се хващат на хорото. От малки до възрастни. Тази година имахме щастието, когато така малко се разпуснаха нещата, да имаме интензивни участия, и те всичките бяха на открито, разбира се, и няма да забравя на едното участие как се хванаха едни баби с бастунчетата, и просто сърцата им трептяха и играеха, и много други такива случки сме имали. Та смятам, че българина има нужда вече от народната песен. Виждаме вече, че тя взема своето достойно място и в някои формати, които доскоро така не бяха чували народна песен. И това само ме радва. Разбира се, много трябва да се внимава кой я представя, къде я представя и по какъв вид я представя. Пак се връщам на естетиката. Може би понякога хората наистина не са доволни от това, което виждат, и затова не се хващат на хорото. Но вече има толкова събори и толкова много желание хората да се хванат. Българина обича да играе хоро и да се хваща за ръце. И колкото и да си говорим, че сме разиденени, когато сме там на хорото, не мисля, че някой в момента мисли кой какъв е, защо е и дали нещо ме разделя с него. Така, ние сме ходили да пеем и в райони, които така наречените смесени райони. Абсолютно никаква разлика аз не съм намирал между това, което се случва в Северна България и, да речем, в Южна България или в Шуменско или местата, където
така наричат смесени райони. Хората си играят хоро, както играят и на друго място и не правят разлика. Така че аз мисля, че народната музика обединява хората и точно това ги кара да се хванат за ръце и да заиграят заедно. Димитър Аргиров и Соня Чакърова са гости на Нощен хоризонт. Душа гори, песен пее, се казва първия им съвместен албум. Какво ще слушаме сега? Ами сега ще пуснем една песен, която е доста известна. Обувото стойне. Много певци я пеят. Така баща ми я пееше с удоволствие на времето. И смея да кажа, че той е един от певците, които са я популяризирали най-много през годините. Песента е от албума, първия съвместен албум на Соня Чакърова и Димитър Аргиров, дует от сърце. Между другото, така можете, уважаеми слушатели, да намерите нашите гости, къде е във Фейсбук. Да, във Фейсбук, страницата, която се казва Соня Чакърова и Димитър Аргиров, тире, дует от сърце. Да, и тази песен от този албум, но понеже в началото казахме, че има и две авторски песни на Соня Чакърова, и като говорим, че това са песни от Пиринския край, тези авторски песни наподобяват ли по звучене, по смисъл, по послание, по ритмика? Вие по-добре ще определите каква е народната песен от Пиринския край, отколкото аз. Да, да, абсолютно. Стремежа ми е точно такъв. Те да наподобяват и дори да се запеят като народни песни, защото в основата си народната песен тя също е авторска. Просто не знаем кой е нейния автор. Той не е записан кой е.
И аз винаги, когато пиша песни за нашия дует, тъй като смятам и да продължавам да го правя, се допитвам даже за текста на една от тези песни. Така го представихме на обичания Никола Ваклинов, който е направил голяма част от нашите аранжименти в албума. Именно за това, за да видя дали, защото аз смятам, че това е диалекта, който е характерен, но е хубаво все пак да го види човек, който е много по-запознат, тъй като аз не съм от този край. И мисля, че той промени една или две думи, не повече, да. И то по-скоро окончанието на думите. И те някак си ми се случват нещата. Аз много обичам просто песните от този край и от малка ги пея редом с тези от Северо-Западна България, откъдето съм аз. И така някак си се получават за сега нещата. Това е всъщност една от двете песни, които сте имали време да запишете, да първо да създадете и след последствие да запишете през тази една година, през която не сте успели да направите концерт-промоция, планиран за 2020 година. Ами да, значи първоначално албумът беше готов още 2020 февруари. Вече беше финализиран. Списал оставаха съвсем древни неща и бяхме планирали дата на 18 май, мисля, че концерт-промоция. Да, 15 май, да. 15 май, да, който обаче нямаше как да се състои, защото, нали, затвориха всичко. Отложихме го за есента. Есента пак същото нещо, после за другата година, накрая за тази есен. И в края на сметка решихме, ами дай да го издадем този албум, пък концерта, когато може, нали. Защото все пак хората го очакваха от нас. Това е, албумът е един резултат от нашата почти 6 годишна работа. И просто беше безмислено да го държим, нали, в чекмеджето, ако мога така да се изразя. И го издадохме сега. През това време, 6 години почти, казвате, на какво се научихте заедно един друг? Как се развихте като дует? Ами, искам да кажа тук, ще преваря Соня. Значи, при нас нещата са малко, всеки си има роля, но имаме неща, които правим и заедно. Соня е така по-душевно сърдечната част на дуета, докато аз съм повече по техническата част. Но в крайна сметка решаваме заедно нещата и всеки един продукт излиза съвместно, като имаме спорове понякога, допълваме се, нали. Но аз съм още повече, аз и като продуцент съм някак си по-такъв сух, суров, техничен, това така, това така. В студиото нещата се смесват по един определен начин. Самата продукция си има някакъв механизъм, който аз следвам. Докато Соня, тя е по-лирично настроена, по-някакси... Аз малко творчески го раздавам. Да. Макар, че съм земна зодия и също много така... На земята съм, не съм много в облаците. Кози рок е това земната? Телец. Май месец ли? Май месец. Много са ми така ясно и практичната част от нещата, но понякога просто искам да потъна повече в творческата част и да изпитам това удоволствие, да имам това спокойствие, да мога да ги направя нещата. И може би на това съм се научила. Нали? Той е човека, който понякога така дава повече темпо на процеса. Ми списал нещо, което за мен е завършено и е готово. И минава примерно една седмица, тя си го е слушала вкъщи, мислила ми казва, абе, това тук не може ли малко по-така да се направи, което означава, че трябва да се почне от начало. И аз се връщам, нали, в началото малко може да се поизнервя, но когато стане готов продукт, аз виждам, че той е било за добро и де-факто финалният резултат е много по-добър, отколкото преди. Един дует, самата колаборация, взаимоотношенията между хората в него,
творческия процес. Всичко е много в голяма зависимост от хората, които работят заедно. Трябва да има взаимодействие, трябва да има разбиране. Естествено, има и понякога и се караме за някои неща. По-скоро спорове, да, но спорове, те винаги са наистина в процеса на работа, защото и двамата искаме нещата да се получат. Времето винаги ни притиска. Особено сега по-голямата част от нещата ги правим дистанционно, по телефон, чрез писане и този процес като цяло не е характерен за хората, които творят заедно. Спъва доста от нещата, защото когато едни хора са на живо, те могат сега тук това да пробваме. Така, сега то нещата са доста по-сложни. То вие за това седнете един срещу друг от двете страни на масата, за да може с един поглед да се разбирате. Да. Той самия процес на смесване. Аз смесвам нещо вкъщи, тя отсреща стои на телефона, слуша какво прави, обаче тя не може да чуе това, което излиза от колоните. И затова стана много дълъг самия процес. Беше много дълъг. Всички тези 15 песни изпълнявани ли са на живо пред публика? Да, мисля, че всички успяхме да. И авторските. И авторските, да. Ние може би и за това наистина разбрахме, че вече е време да издадем този албум, защото изпълнявайки ги, видяхме реакцията на хората и изпитахме нужда да съберем това, което хората харесват и ние пеем и те го виждат и чуват наживо, да го съберем в такъв... Една кошница вместо ябълки с бяла кърпа, чиста ленена покрита, песни 15. Сега ще чуем една от авторските композиции на Соня Чакърова. Коя песен? Ойде, Войко, туго моя. Соня Чакърова и Димитър Аргиров са гости на Нощен хоризонт. Представяме първия им самостоятелен албум. Заедно на тях двамата. Душа гори, песен пее, разговора ни ще продължи след новините в един. Oh,
Хоризонт. Звучат песни от албума «Душа гори», песен пее на Соня Чакърова и Димитър Аргиров, песни от Пиринския край, голяма част от тях от репертуара на бащата на Димитър Илия Аргиров, с нови аранжименти, направени от двамата ни гости, от Никола Ваклинов. Чухме една от двете авторски песни, включени в албума, двете авторски песни на Соня Чакърова. Надявам се, че и втората ще можем да чуем
Да. Разбира се. 02-93-36-743-02-963-15-65 са телефоните на предаването и можете да ни се обадите от този момент, уважаеми слушатели. Възнамерявате да ги представите тези песни на живо, след като обстановката позволи това? Ами да, значи ние вече сме обявили, че такъв концерт ще бъде организиран. Даже първите дискове, които ни поръчаха, бяха придружени с един ваучер за този концерт. С първите 10, мисля, направихме за двама души. И искрено се надявам пролета малко да се поразхлабят мерките, за да може да организираме този хубав концерт, промоция, да напълним някоя зала, да дойдат хора. А в зала ли? Няма да е на открито. В зала, замислиме го да е в зала, за да така по-спектаклово някак си да е. Да. Един слушател ни звъни вече. Ало? Добра нощ. Добра, да е. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Здравейте. Искам да поздравя Димитър Ергиров, син на Илия Ергиров, най-великия македонски певец. Да е жив и здрав, и неговата там колежка, дето българка, дето с мен направят дует. Много ми харесва дуета. Нали? Да. Да се здрави и двамата. Благодаря. Да. Благодарим ви, че ни слушате и ни звъннахте. 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Ние ще продължаваме да слушаме песни от албума Душа гори, песен пее. Обаче, този съвместен ваш проект Горяни, хайде, Димитър Аргиров има опит с рок-група Епизод, фолк-метал проект, обаче Соня? Ами аз обичам предизвикателствата и никога не се отказвам от нещо, колкото и да ми е трудно, стига то да ми е интересно. Още повече, че аз не съм от тези фолклорни изпълнители, които са фокусирани само единствено върху народната песен. Напротив, слушам много и много разнообразна музика. Аз слушам и джаз, и рок, и сол. Въобще музика, която ми харесва. Когато слушате жанр, джаз, сега ми хрумва да ви попитам, защото има такива проекти, хем фолклорни елементи. Да речем, една девойка Мари Хубава преди години беше записана, аз поне за една такава песен знам, в джаз стил. И звучи прекрасно. И когато слушате джаз, иде ли ви така да кажете, ето тук може, ето тази песен, примерно? Да, аз сега тук ще открехна една вратичка малко, да не кажа, че почти тайна ще кажа пред вашите слушатели и пред вас. Аз самата подготвям един проект, който е с изцяло авторски мои песни и там мисля да заложа точно на това. Дори не мога точно да го определя като стил, нещо джаз, нещо фюжън, нещо етно. То ще си дойде. Всичко, предполагам, че нещата ще се ориентират от аранжиментите, защото песните са общо взето готови. Така че разнообразието и... Димитър, знае ли за този таен проект? Разбрах. 02-93-36-743-02-963-15-65. Алло? Добра нощ. Здравейте. Димитър Шкенов, лека работа на екипа, успех на гостите и преди всичко честит имен ден на звукорежисьора. Андрей, да, и на всички именици. Благодарим. Може ли първо един въпрос към водещата? Какъв? С едлатни фамилии, обвини ли са с звукорежисьора? Не сме. И веднъж се бяхме събрали преди много години в едно малко 10-то студио. На горния етаж се намираше или 9-то? 9-то е там. Андрей, 9-то ли е студиото? Горе малкото студио. Той беше звукорежисьор, аз бях водещ и светла му памет режисьора Бен Бедо Манукян беше. Нито един от тримата няма нищо общо с другите по роднинска линия, просто съвпадение на имената. Случват се такива неща, да. Да. А сега към гостите. Към гостите. Имам само един единствен въпрос. Желаем успех в това, което правят. И въпросът ми е, баща ви, Адаш,
защото и аз съм Димитър. Познавал ли е лично Борис Машелов? Аз съм с гостинката, сме горе-долу на едно ниво, защото и аз съм певец. Благодаря. Да, познава ли са се лично? Това го знам със сигурност, чувал съм го от баща ми, че са се познавали. Даже са имали съвместни участия. Още един слушател. Ало? Ало, здравейте, уважаема госпожо Манукян. Госпожо Христова, вие ли сте? Казвам се Радка Гочева. Да. Възхитена съм от гостите ви тази вечер. Много приятно съм изненадана от дуета. Много добро сливане, не гласувайте. Искам да поздравя и Соня Чакарова, понеже от време на време се обаждам и в нейното предаване. Госпожо Чакарова, желая ви много здраве и много творчески постижения и много успехи в областта на фолклора и не само. Радвам се, че ви има. Направихте тази нощ незабравима. Благодаря ви. Благодаря ви от сърце. Благодаря. Още един слушател. Ало? Аз ли съм? Да, вие? Виж, Каманахова, Полски, Сновец, Велико Търновско. За кой ли път си казвам, Господ се знае работата? Първо, да ме събуди в малко след като е почна предаването и второ, да има такива невероятни гости. Поздравления. Поздравления и за вас, и за тещия дед. Последната песен Дегиди млади години ми е любима от репертуара на Аргиров и Чакърдъкова е пея, но това дори да не бяхте казали, че тещият Аргиров е от това семейство, невероятно, невероятно, просто не знам, Господ го повтаря не само като син, като глас и като продължаващ невероятната нишка на големия баща. Благодаря ви от сърце. Радвам се само, че чух да мога да намеря този диск, който е излязъл. Поздравление и за дуетната партньорка. И един въпрос само. Той наследява или Аргиров, а някой наследява ли него като дарование и като токсически изяви? Пожелание за здраве и за само за здраве. Те ще го имат таланта и всичко ще бъде наред. Поздрав и на Андрей Манукян. Щях да го поздравявам рано по радиото, но да. Ето ден е започнал вече. Живи здрав, да. На всички вече оправи. И вие, и всички, всички, всички да сме, да. Ами, ще отговоря на въпроса. За сега от децата ми няма така изявен интерес. Те просто са много любопитни, знаят за какво става въпрос, но никой от тях още не се е отпушил така да запее. Надявам се скоро време това да се случи. Както Господ си знае работата, така и наведоми са пътищата Господни, така че още един слушател. Ало? Добра вечер. Здравейте. Обаждам се от Шуменския край. Не здрастам. Искам да пожелая много творчески успехи на двамата през 2022 година. И това, което са започнали, нека да не спират, защото имаме нужда от народна музика, от народни песни. Много ви благодарим. Благодарим ви. Да са живи и здрави и двамата и семействата, не знам, да не бива да са семейство, пък аз да пожелавам и на семействата. Не, отделни семейства си имаме. Благодаря ви. Не, да не объркам нещо. Не. Много ви благодарим, вечер, да. Ивелин Иванов от едно село Янково до Смязово, Шуменска област. Забравих да се представя. И ето, направихте вечер, го. И на вас. Работа. Жив и здрав да сте. Хубава нощ. Ви пожелаваме и много ви благодаря, че ни звъннахте. Още един слушател. Ало? Да, добра нощ. Да. Надявам се, че аз съм. Вие сте? Да, благодаря ви. Добра нощ на екипа, на специалните гости и на уважаемите слушатели. Честити мен ден на Трейма Макян. Да. Служи още много години, верно, на неговия
спомням за един Аргиров, имах една среща с него, един много добър и отзивчив човек. Той беше с ансамбъл Пирин, разбира се, лидер между солистите, така че той се е записал за винаги с историята на българския фолклор като един от най-добрите, най-великите гласове на България. И към Соня Чакърова и Димитър Агиров, неговия син, поздравление за това, че се явяват с народни носи, това е правилно. Приспомням, че Илия Луков веднъж беше също гост на Нощния хоризонт. И аз му казах, че не е редно да се явява с костюм и вратовръзка, а с народна носи, и мисля, че той се коригира вече, защото това, което се изпълнява, трябва да е синхрон с облеклото. Нека да оставим костюмите и вратовръзките на политиците, за да не се плавяват по тениски, тук и там, в ефир. А вие сте? Да, вие не се представихте? Марин Стойчовски. Да, благодаря ви за обаждането. Благодаря. Още един... Здраве и успехи на дуета Соня и Димитър. И на вас още един слушател и след това музика ще слушаме. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Привет на чаровната Кармен Манокян и на страхотните гости. Привет и на вас, а вие кой сте? Димитър Димитров се казвам. Съм от град Полски Трамбич, с интерес слушам вашето предаване. Привет и на страхотните гости на Митко Аргиров и на Соня Чакърова. Браво, страхотни неща, страхотни песни. Искам да попитам, преди това искам да поздравя и Андрей Манокян за днешния имен ден. Той благодари. И също така да поздравя и Ивелин Иванов от село Янко, с когото и двамата сме така от незрящите, но както да е това друга тема. Искам първо да попитам гостите, планирате ли някакви турнета из страната с тези песни, и второ би желал да получа албум с тези песни, които слушам ни до момента, много ми харесва. Наистина, обичам македонската музика и страхотно. Що се отнася до народната музика, аз харесвам специално македонските песни, това са незабравими златни песни. И неговия баща Илия Аргиров, светло му памет, също много обичам, така от години много харесвам македонската песен. Бих желал да получа албуми с тези песни. Благодаря ви от сърце. Тази вече само приятели, Адаши. Приятели сме във Фейсбук, прощавайте, ще прекъсвам. Да. А щом сте приятели, супер, значи много лесно. Да. Пишете ми във Фейсбук и ще ви кажа как да стане с диска. Искам много да ги благодаря за хубавите думи. Хора като вас наистина ни вълнуват. Просто виждаме как колко много си струва това, което правиме. И наистина ни вълнувате. Благодаря ви от сърце много. Искам да ви пожелая също така много успехи и да продължавате в този дух, защото македонския фолклор, дори съвременния фолклор, македонския фолклор трябва да имат своите място и традиции. Благодаря. Да ви пожелая успех, творчески реализации и да виждам се така в повече открити изяви в сцената. Благодарим, да, ви. Благодарим. Душа гори, песен пее. Сега ще слушаме песен за един Манол. Защо толкова настоявахте този Манол? Той Димитър настояваше. Нека Соня да каже. Нека Соня да каже. Ами, не знам, някак тази песен се очертава като може би най-веселата или... Весела? Аз мислех, че е някаква тежка такава. А, не, не. Да. Тя е весела песен за сватба. А и понеже в нея има такъв един хумор, вие ще чуете и в текста, и винаги ни е удоволствие да я изпълняваме, а и някак си и хората си я харесват и винаги се хващат на едно хубаво хоро на нея, което само може да ни радва. Да я чуем тогава. Гледам, но кой ти стоиш, на лице.
Ideš ludo, on je ne vrakeš mlado, celi od greš. Kaži, Manole, слушаме песни от албума Душа гори, песен пее на Соня Чакарова и Димитър Аргиров. 02-93-36-743-02-963-15-65, телефонните линии са отворени. Добре да е Димитър Аргиров, като е бил 23 години в Холандия първо, след това в Италия и се е върнал, коя 2013 година ли да, за постоянно. А пък Соня с хор Ваня Монева, дето обикалят цял свят. Да задавам ли въпроса или е ясно какво питам? Не, да. Сме се срещали в Италия. Не, не. Защо, например, Димитър след 23 години? Всъщност, кое е нещото, което... То е ясно кое е нещото, което кара един българин или какъвто и да е, каквато народност да е, да замине да си търси добро място, дом, работа.
в чужбина. Аз се върнах. Но защо се върнахте, да? Върнах се при условие, че в Италия имах прекрасна работа, жилище, приятели, всичко най-хубаво, което човек може да си помисли. Но се върнах точно заради това, че камъка най-добре си тежи на мястото, тази българска поговорка, която е много вярна в моя случай. И не сбърках. Доволен съм от това, че се върнах. Тук се чувствам много по-добре, защото правя нещо, което е много по-значимо от това, което правех там. И нещо според мен, което ще остане след мен, ще оставя някаква следа. И знам, че радвам и ще продължа да радвам много хора. Все повече и повече. А Соня, има ли някога намерение да остане някъде, другаде? В интерес на истината, никога. Замислила съм се преди много години, така даже направих постъпление да с единия крак вече да тръгвам на някъде, но аз съм човек, който обича да е около, близо или поне на една ръка разстояние до хората, които обича. Да не е било Канада. Да. Защото при нас имаше такова и майка каза, а ние тук на кого? Именно. И това беше. Не можех да си представя, че в даден момент нещо ще се случи с моите родители и аз няма да дойда да ги изпратя в последния път, както казват. И много обичам да пътувам. Изключително много обичам да пътувам. Това ми липсва в момента. Но пътувам винаги с идеята за своето завръщане. Може си имаме много проблеми тук в България. Може сме много чепати и много проблемни да са ни взаимоотношенията тук, човешките. Но има нещо, което си ме тегли и аз си обичам българите с всички тия чепати и лоши страни, които си ги имат. Защото пък съм видяла и другите, хубавите, където никъде, които никъде не съм ги видяла по света. Вие двамата всъщност, освен в дуето от сърце и освен тези 6 години вече почти заедно и освен Душа гори, песен пее, албума, който представяме тази нощ и освен това, което сега ще ни разкажете за група Горяни и за... ние ще чуем първия сингъл Змейова тайна. Соня, например, освен в хор Ваня Монева и диригент на хора на ансамбъл Шевица, това не е ли? Имате един художествен ръководител, Петър Ангелов, да, който Пепе прави и пици. Да, да, да го поздравите, той ни е гостувал преди години. Специално ще го поздравя. Да. Да. Ами, страхотна радост е. Някак си много обичам, когато така, колелото на живота се завърти и изведнъж ще среща с хората, нали, на точното място, в точното време. Та така и ние се срещахме с него. Аз му благодаря за поканата да водя прекрасния хор. Прекрасни жени и момичета, те са на различна възраст, но като отношение към фолклора и към живота дори са абсолютно на една вълна. Изключително интелигентни, чувствителни и талантливи. И просто е радост да се работи с тях. А пък Димитър Аргиров продължава да работи по записването и издаване на четвъртия си фолклорен албум. Леле Шо е об... Лелеш, то е убава или лелеш? Лелеш, шо е убава. Шо е убава. Да. Значи този албум лека по лека аз си го приготвям, добавям песен след песен. Новото в него е, че за първи път включвам песни, които не са на баща ми. Две песни от репертуара на Емил Ристосков, които много ми пастаха, много ми харесаха, по аранжимент на Никола Ваклинов. Но той не е спешен. В смисъл... Може би края на годината до година искам да стане нещо... Че то края на годината дойде? Хубаво. Смисъл... На следващата. Да, стора, да. Да. Един слушател ще включим и след това ще ни кажете за Горяни и Змейова тайна. Ало? Добра нощ. Добра да е. Привет от град Берковица. Привет на екипа. Привет на гостите ви. Митко, 82-а година съм бил в Стандарски, оттам съм закупил една дълго свиреща плоча на татко и Бог да го пусти. Слушал съм до преди няколко години, докъде имах радио, да може да върти плоча.
пейте и двамата, Господ да ви пази, Господ ви е дал гласа, пейте и веселете България, да сте ми живи и здрави. Благодаря. Благодарим. Кажете сега за горяни. Горяните се появиха тази година, пак така в моменти на изолация. Соня написа една песен и ми я показа, предложи ми я. И стана интересно, защото аз видях в това... просто самия проект се нареди така пред очите ми. Оттам помолих за колаборация един мой приятел в Италия, Грациано де Муртас, китарист, който Il записа... Conte. Il Conte, да. Графа, италианския граф в рок музиката, който между другото е култов китарист и доста известен в рок средите в Италия. И песента стана наистина много готина. И двамата просто се очаровахме от резултата. И започнахме да редим този проект. Записахме видеоклип. Там Соня пък го изрежисира. Тя намери екипа снимачния. И края на септември месец първият сингъл на рок група Горяни излезе на бял свят. А името? Горяни на групата? Името, мисля, че аз го измислих. Да, да. Да, и тук не искам да се бъркаме с горянското движение, защото няма нищо общо. Просто ми хареса, защото мене ме влекат такива истории за същества митични. Нали, аз съм голям фен на Игра на тронове също. Самодиви, такива вълшебници, приказки. Бродници, мамници, да, всякакви. И де-факто горяните за мене са такива хора от древността, които са били в техните малки общества. Аз си представям група от хора, седнали около огъня, как си разказват притчи, легенди, истории, нали, за чудеса, за магии, за странни същества. Това разбирам аз под горяните и някак си името пасна и на самия проект, според мен. Да, то е нещо като... след това, разбира се, аз подкрепих това име и на мен ми хареса как звучи. Много ни се иска да, като се спомене името, хората да си представят едни разказвачи на истории или даже по-скоро разказвачи на емоции, тъй като самия проект и Живот и здраве и албум, който ще бъде издаден след време, ще включва много разнообразни песни. Той не е базиран само и единствено на фолклора. Ще има елементи от фолклора, но като цяло ще се наблегне по-скоро на рока, има някои много така по-тежички песни. Тази Змейова тайна, текст и музика Соня Чакърова? Да. Фактически Митко ме провокира за този текст, защото именно ми разказваше как митичните така и змейове. И текстът си дойде буквално за половин час. Аз му го изпратих, на него му хареса. След това нещо започнах да мисля и по мелодията, и по музиката. И нещата си се свързаха много бързо. След това той пък започна вече да мисли и той по аранжимента, да си предлагаме различни неща. И получи се пак по този дистанционен начин, за който вече говорихме, но пък се получи. Змейова тайна, вече това е не е чист фолклор, а е фолклор и рок, метал. Е с леки елементи в текста на фолклор. Да, да чуем. Песента Змейова тайна е първият сингъл на група Горяни. Група Горяни, дуето от сърце. Тук всъщност участие и китариста Грациано де Муртас. Де Муртас. Il Conte. Графа. Да. Първи сингъл. Възнамерявате, казахте, още песни да запишете. Соня разказа преди малко дуето от сърце. Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Да. Представихме тази нощ. Не в пълнота, но звучаха песни от албума, техния първи съвместен албум «Душа гори, песен пее». Сега ще слушаме,
Какво ще слушаме сега, решихме? Нека Соня да обяви. Една моя песен, която отново е авторска, но в, надявам се да се припознае като народна. Песен от така, моя край, вдъхновена от моя край. От Монтанско? Ами да, от Северо-Западна България. За първи път направих такава песен. Тя вътре е с рецитация. Надявам се да въздейства, защото това беше идеята на самата песен. И така, смятам, че общо взето се получи. А Димитър, какво би казал? Какво се е получило? Тази песен на мен лично ме просълзява всеки път, като я слушам, въпреки че съм я слушал много пъти. Наистина много вълнуваща. Нека да я чуем, да видите за какво става въпрос. Два гълъба едно гнездо правеха и се гледаха като ние с първо ми либе. И ние се мамо гледахме и ние щяхме гнездо да свием. Ала се мамо не разбрахме, малко се мамо слушахме, много си мамо мълчахме. Кога се с Никола залюбихме, той си беше хайдутин. Денем си мамо оре, нощем хайдут ходи, после се мамо връщаше с кървави ножове. И ми мамо оставяше негови кървави ризи да пера сама по бистри кладенци. Мина се много време и мене ми мамо омръзна и си се много уморих да мълча и сълзи да роня, докато му ризи пера. И един ден му мамо рекох, че ще млада повейна от пусто му хайдутство. Никола се мамо извърна, с черни ме очи погледна, като с ножове прободе. Нищо ми мамо не каза, само се назад повърна и към гората захвана. Виках му, думах му, мамо, ала се Никола не обърна, ни се върна да ме прегърне. Небе ми се, мамо, разтвори, на очи черно ми стана и си се викнах, провикнах. Ти ли си, либе, Никола, дето ми милно думаше,
пекни ми, пекни слънчо, да си ми рада огрееш, да видиш нейната хубост голяма, дето ми сърце огрява, дето без нея не мога. Ти ли си, либе Никола, дето се мене кълнеше, че гнездо двамца ще свием и ще си дечица отгледаме? Проклет да си, Никола! Проклет без мене! За ръце да ти ножове залепнат, ризи с кърви по тебе изсъхнат. И, мамо, мина се, мина неделя, в Николови двори жени пищяха. Излязох и с очи гледах как си Никола караха. Майка му до него седеше и за Никола плачеше. Тогава ме, мамо, сърце прободи. Душа литна, път да намери. Болна легнах, здрава не станах. Радоле мила мамина, любе се си. Красив глас, Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Тази песен авторска на Соня Чакърова, те двамата дует от сърце, защото винаги благодарят от сърце и така ги нарекли. Представихме албума Душа гори, песен пее, след това слушахме и Змейова тайна на група Горяни. А всъщност вие двамата, този италиански китарист, много известен в Италия, казахте, а други музиканти в Горяни, примерно? Ами, групата е вече комплектована. Работим с български музиканти, с които сега, в зависимост от мерките, трябва да започнем вече съвсем усилено да репетираме, защото всеки си разучава песните в къщи. И много се надявам... Песните за Горяни или за група Горяни? За група Горяни, вие да. Вие сте определили кои? Ами, да, вече имаме песни, които ще се свирят на живо. Надявам се в началото на другата година да започнем да свириме по клубове и лятото по фестивали и така. Въобще ние напукна цялата история, ние пък творим и нещо правим и, творите, и мислим напред. И така, когато, трябва. Да, като има концерт по повод албума Душа гори, песен пее, хем пак да ни се обадите. Разбира се. Да поканите и слушателите. Димитър Аргиров и Соня Чакърова бяха гости на Нощен хоризонт. Сега ще слушаме каква песен? Ами сега ще пуснем една песен, която записах преди няколко години тук, след завръщането ми в България, която е рок-версия на Девойко Марихубава. Тази песен също ще бъде изпълнявана от рок-група Горяни. В нея участва и Пламен Озунов, който е китарист на групата Project Arcadia. И вече в горянския вариант малко ще променим аранжимента, но в общи линии песента е това. Много ви благодаря, че бяхте гости на Нощен хоризонт. Успех и пазете тая надежда, която винаги се промъкваше в думите ви. От сърце. От сърце, ние винаги благодарим.